И здравейте хора, това сме, аз съм GamerBoss BG и сега днес ще покажа Saints Row 4. Само да знаете, на Saints Row 4 ще играем и не забравяйте да дадете по един subscribe, лайк, други, да. И сега нека да започнем да си играем на Saints Row 4. Така, и на Saints Row 3 имат малко лика-прилика, да кажем. Я, може ли да си покажат мапове? Я, чай, сам да види. Options, не. Options, не. О, фак. Как да видя? Ти? Бяга като жена. Кой искате? О, там си един куш. Бум! Бум! Ей, кой ме стреля? Так, кучко. Не ми трябваш, ма. Кой да изчезна? Окей. Мисля. Добре, сега да ви покажем фатките. Ето. И сега мисля, че имам една идея. Ела ми така, кучко. Сега, искам да се нараня. Спокойно. Но, имам друга идея. Добре. И това видео ще е много кратко, да знаете. Защото на фрапса нещо ми се спира, да знаете. Прегазих жена. Без да искам. Парички. Аз обичам. И сега ще видите нещо, което не сте виждали отдавна. Или сте виждали, или вие играете. Но да сте виждали човек, да когато бяга да е като кола. Да кажем е така. Ще го мина. Сега аз се чудя какво е това. За това ще погледна на там. Мисля, че имам гръвдейци. Или просто ще скоча. Бам! Бум, мъчка на домина. Целият квартал съм играл към бух. Бам, мъчка на домина. Целият квартал ходи да се въртал. Ходи да гря. Съчето съм играл, подявката възъл съм въртал. Мани побеля. Бум, бам. Чай. Start a co-op game to play this activity. Co-op. Activity. No. Full damage. Lag damage. No. Full damage. Co-op. Чай, я game to play this activity. Не разбирам от английски, но activity. Can привати и fire. No бента. Добре. Сега. Маска. Не, какво правиш? Сега ще да там да побия. Туско ми се прави. Опа. Бабата умряли. Не бях аз виновен. Добре. Сега, дами и господа, ще видите как ще избухне. Поне може да избухне. Готово. Пригответе се за да избухне. Бум! Аз горя. Вече не горя. Къде изчезна това? Извън земята го прибрах. Прибраха го. Супер. Сега ще ви покажа как колите имат нитро. Oh my god! дадох му нитро. Така
всякакви коли има нитро, може да си поиграете. Добре хора, без това, когато вървите бързо с нитро, аз пък интро. С нитрото, дате си нитрото, сега идвате към една кола и то избухна добре. Хората си, това си беше от мене. Моля, абонирайте се и чао за сега. Ще се видим в другия ми клипари.